продължаваме да си говорим за важни и интересни теми. Аз много често говоря за дявола в моя канал. Споменавам го с всеки имена, с всеки лица. И това е много интересно, защото сега ще си поговорим малко за религиите и моето виждане за тези неща. Значи, разбира се, отраснал съм православен християнин, но по някое време нещо не ми се връзваха нещата. Как може да се случват такива неща? Вече като израстваш и като се замисляш за различни неща. И вече в интернет там почнах така да се интересувам от въпроси, на които не намирам отговор. И разбира се, по някое време въобще спрях да вярвам в тази религия и тези... по-точно в самата религия, с която съм отраснал. Не казвам, че самите разбирания на религиите са лоши. Не говоря само за християнството, говоря за мюсюлманството. Според мен религиите са написани по един все едно са кодирани послания. Библията е пророчество, както и Корана сигурно, не знам, не съм много запознат там, но съм се попадал на доста цитати и записи и от Библията, и от Светия Коран, където се говори за любов, за страх, за много интересни и важни теми, които са актуални и до ден днешен. Просто са написани така, че човек, ако е с това съзнание и вярва в самото изображение, както ни е стълпено на хората да вярваме, че това е Бог, за мен Бог е ето това всичкото. Всичкото това около нас. Бог това е любовта. А любовта е способността да виждаме тази красота. Хората днес са пленени от своето ежедневие и са свикнали, че трябва да отидат от точка А до точка Б, трябва да свършат еди какво си, без въобще да се замислят по пътя за странични неща. Човек в днешно време е като кон с капаци, отива от точка А до точка Б, мисли си за едно и също нещо. Най-често това е ядене. И пропуска много важни сцени от живота си. Пропуска да им се наслади, защото просто не ги забелязва. Точно това е любовта. Любовта е способността да се наслаждаваш на всеки един момент, независимо какъв е той. И така, това е за мен Бог. Бог за мен е природата, хората, животните, растенията. Общо взето, това, което ни свързва, е точно любовта. Това е универсален език, с който може да се разбираме с хора и с животни и с растения. И да сме част от това забележително чудо, наречено природа. Аз явно доста съм се бил качил нагоре. Но както и да е, продължаваме да си говорим на интересни теми. Да не объркам пътя на къде сме. Това би трябва да е пътеката. Но това, което исках да отговоря за Бог, за религиите, за дявола. Общо взето във всяка една религия, в каквото се сетите, хиндуизъм, будизъм, всичко, във всяка една религия има истина. Абсолютно във всяка една религия има истина, но е написана все едно по някакъв кодиран начин и хората трябва
да развият определена степен на съзнанието, за да могат да виждат наистина какво е написано, какво цели да каже тези пророчества. Например, Yin and Yang, нали, във всяко добро има по-малко лошо и във всяко лошо има по-малко добро. Това е същността на живота, общо взето. Винаги това трябва да го знаем, че всяка една религия по някакъв начин е казала до някъде някаква истина. И вече зависи от човек доколко я разбира тази истина. Първоначално повечето хора гледат на религията много странно и въобще не осъзнават всъщност, че всичките религии са измислени от едни и същи хора, които са искали точно това, да напишат кодирано послание, пророчество за определени хора все едно. И тях все едно не ги интересува другите дали ще разберат това послание или не. И това е доста интересно, защото те илюминати, те не се крият. Те правят всичко по доста интересен начин. Не го крият от нас, дори ни го набиват пред носа, но по такъв начин, че все едно това е нещо нормално и хората, разбира се, ни правят впечатление. Защото са обучени, пак казвам, като коне с капаци от точка А до точка Б и да си мислиме само за ядене и пиене. Общо взето е така, има доста истина в това. Разбираме се, от доста нависоко се бяхме качили. И това е общо взето за религиите. Аз отдавна исках да поговоря на тази тема. И добре, че така доста удобно с този влог, защото директно вадя камерата и почвам да говоря на теми, които мен ме интересуват и искам да поговоря за тях, или вие питате в коментарите. Така, това беше. Ако се сета още нещо, очаквайте включване на друга тема или оставете коментар отдолу с някакъв въпрос, на който искате да отговоря. И ще се видим. До следващия път. Чао!